Здравейте! Знаете ли, че всичкото чистене, дезинфекциране и стерилизиране ни носи повече вреда, отколкото полза? Въпреки волята на своите майки и някои бащи, бебетата имат естествено влечение към прахоляка и мръсотията по земята. А много често имат и непреодолимо желание да опитат някои от мръсните неща с уста. Всъщност това е начинът на имунната им система да опознае средата, в която живеят. Но също така е и начинът да се запомни кое е най-добре да се избягва в бъдеще. Един от водещите изследователи по темата казва, че имунната система на детето е като непрограмиран компютър. Има нужда от инструкции. Разбира се, възможно най-чистата питейна вода е минимумът, който можем да осигурим на децата си. Но ежедневното стерилизиране на съдове и шишета, миене на ръцете с антибактериален сапун и кърпички и дезинфекциране на прането убиват всички микроорганизми, и добрите, и лошите. А множеството от добри бактерии са една от бариерите на тялото срещу болести. Освен това, вече е научно доказано, че децата, които живеят във ферми или имат домашен любимец, са много по-здрави и много по-рядко страдат от алергии. И още едно доказателство. Една част от патогенните бактерии, и специално Escherichia coli, която живее в изпражненията на хора и животни и е причина за едно от най-страшните хранителни натравяния, има нужда от желязо, за да се развива. От друга страна, кой друг, ако не бебето, ще прояви силен интерес към тоалетната на котката? Но кърмата е бедна на желязо храна и по този начин се създава още един естествен механизъм за защита от болести, от който се облагодетелства човека от хилядолетия. Така че дори детето да се заиграе с нещо наистина мръсно, не изпадайте в паника, а просто заедно изхвърлете боклука в контейнера за отпадъци и измийте ръцете с обикновен сапун и вода. След това подсушете добре, защото бактериите се развиват по-добре във влажна среда. И това е всичко. Силно се надявам всичко, което споделям, да е полезно за вас, така както е полезно и за мен. Защото това са принципите, които аз използвам в грижите за моето семейство. Искам също така да благодаря на всички, които коментират, харесват и споделят нещата, които правя. Благодаря ви! Останете здрави! До следващия път!